Очакване на последната точка, която да постави край на изборния процес, днес трябва да разберем официално имената на всички 240 депутати от 49-то Народно събрание. Повече за това сега ще ни каже Евелина Никола, добър ден. Добър ден! В този момент Централната избирателна комисия трябва да провежда заседание, след което трябва да бъдат обявени официално и имената на новите депутати. С нощи изтече еднодневният срок, в който 21 кандидати за народни представители, избрани от два района, трябваше да подадат заявление, в което да посочат откъде влизат като депутати. Ето и част от тях. От Герб лидерът Бойко Борисов. И още Десислава Атанасова и Красимир Вълчев. От Продължаваме промяната демократична България, това е Катя Панева. От ДПС, е, Мустафа Карадая, Делян Пеевски и Йордан Цонев. От БСП, председателят Корнелия Нинова, Драгомир Стойнев и Кристиян Вигенин. И още двама лидери. На Възраждане, Костадин Костадинов и на Има такъв народ, Слави Трифонов. По закон, крайният срок за обявяване на депутатите е 9 април, а в понеделник в Държавен вестник трябва да бъдат публикувани имената на новите 240. Това ще даде възможност на президента Румен Радев да издаде ока за свикването на 49-тото народно събрание. Очакванията са това да се случи веднага след Великденските празници. Благодарим, Ивелина. Повече информация и реакциите на политиците очаквайте в Централната ни.